Беше време, когато музиката се възприемаше като изкуство. В самите хора имаше тая енергия. Имаше хора, които крепяха, имаше хора, които имаха нужда от музика. Тогава, когато се чертаеше картата на родния музикален бизнес. Музикалният бизнес преди 10 години, то нямаше такъв, но имаше много ентусиасти и много хора с мечти. И те започнаха на чисто, с идея, с ентусиазъм, с стил и с творческа последователност. Авеню с това се открояваха тогава и като музика, и като визия, защото все пак те са хора и Боби и Заки, които знаят какво искат. За 20 години на сцената те заслужиха собствена страница в българската музикална история. Време, което те посветиха на своята музика и подадоха ръка на цяла поредица обещаващи таланти. Боби и Заки за мен бяха единствените продуценти. Това са те, Боби Иванчев и Заки Соколов. Гледайте цялата история на дует Авеню в един филм на Ултра Тим. Връщам се сега